оставка в правителството. Здравейте! Започват новините на 28 януари. Премиерът маха образователния министър. Не съм Киряк Стефчов. Имам род, 6 поколения в един и същи гроб и всичките са били патриоти. Протест пред парламента. Кой и защо се вдигна срещу властта? 4 милиона души ще се заразят с нов опасен вирус. Какво е Зика и колко близо е до България? Находка в Галиче. Прокурори откриха цяло стадо елени и кошути в двор на Ценко Чоков. Премиерът поиска отстраняването на министра на образованието Тодор Танев. Причината – скандалът с новите учебни програми. Името на новия министър все още не е ясно. Всичко по водещата тема на деня. Сега в новините първо към Мия Димитрова и подробностите за министерската оставка. Мия, слушаме те. Добър вечер. Всъщност, допреди малко все още оставката на министър на образованието Тодор Танев и на неговия кабинет не бяха подадени и депозирани пред Министерския съвет. Пред ново обаче Тодор Танев заяви, че има такава готовност. Иначе по-рано научихме от наши източници неофициално, че преди да вземе това решение премиерът Бойко Борисов се е допитал и до другите министри в кабинета от Реформаторския блок. Става въпрос за Меглена Кунева и Божидар Лукарски, така че те са били информирани за решение на премиера и не са били изненадани, а по-късно през деня, до края на деня очакваме Реформаторския блок да вземе решение кой ще наследи Тодор Танев на поста. Самият Танев обясни, че през последните дни е имал явни атаки срещу Министерството на образованието, още за скандала сега. С писмо до образователния министър Борисов поиска той и неговите заместници да си тръгнат. Той ме е сложил, той преценява кога да се отиде. Това е абсолютно право на премиера. Винаги има много интереси в тази сфера, така че премиерът има своите основания предвид обстоятелствата, свързани с приемането на нов закон и цялостната реформа, която започна в сферата на средното образование. А преди да напусне министерството, ръководството му видя опит за манипулация. Първо. Обвинението срещу нас, че систематично има проблеми, е инсинуация, която ми се струва, че някой някого е подвел на високо. Не стана ясно кой кого подвежда, но причината била закона за училищното образование. Второто подвеждане. Танев беше категоричен, че никой не е заменял терминът османско владичество със съжителство. Повод и за масовото недоволство на обществото. Ето какво точно е записано в проекта на програмата по история за 6-ти клас. Общество и всекидневен живот описва промени в начина на живот на българите през 15-17 век. Дава примери за съжителство между традициите на християни и мюсулмани във всекидневието. Празници и обичаи, жилище, облекло, храна. Обяснението на експертите преди оставките. Тоест казвате, че този бунт срещу съжителството като дума и като термин е недоразумение. Изключително голямо. Говорим за битовите, комшийските отношения в рамките на населени места, обмена на някакви готварски рецепти, аз не знам какво. Подобен прочит направиха и учителите по история, които от години преподават на учениците за миналото ни. В настоящето те не видяха скандал. Ученикът трябва да представя съпротивителните действия на българите срещу османската власт, да може да борави с понятията еничари, рая и хайдути. Възможно ли е един учител да обясни всичко това, без да включи насилственото завладяване на Балканите от османците? Равносметката. Недобър прочит беше направен на учебните ни програми. Мисля, че това, което беше грешка, е, че философията на учебните програми, цялостното представане на реформата трябваше да бъде правено изпреварващо. Трябваше обществото да бъде подготвено за тази промяна. На фона на оставките остава въпросът с проектите на учебните програми, които трябва и официално да бъдат приети.
Бъдещето ръководство на Министерството на образованието ще трябва да решава много проблеми. Един от тях е именно свързан с учебните програми. За тях има срок от един месец за общественото им обсъждане. А днес Танев заяви, че има готовност да бъде удължен този срок. Дали това ще стане, ще видим. Освен това, учениците от първи и пети клас за сега остават без нови учебници, тъй като издателите са категорични, че е невъзможно да се справят до началото на новата учебна година на есен. Очакваме да разберем кой ще бъде новият министър. И така, Мия Димитрова за поисканата и подадена оставка на образователния министър Тодор Танев. Благодарим. А сега към новата смяна, която ще поеме щафетата от екипа на министър Танев. Готови ли са реформаторите да излъчат нови представители в кабинета? Въпрос към Ина Гълъбова. Добър вечер, Ина. Не можем да кажем дали реформаторите са готови. Със сигурност знаем, че те се намират на сградата зад мен, на Раковска 134, където вече са се събрали лидерите им, за да обсъждат предложението на премиера Бойко Борисов и да излъчат нов екип министерски. Дали това ще стане в рамките на днешния ден или в ранните часове на утрешния, не може да коментираме. Иначе две до момента са имената на вероятни и възможни кандидатури за поста, именно на бившият министър на образованието в тройната коалиция Даниел Вълчев и на Димитър Танев, и двамата са от партията на Меглена Кунева, Движение България на гражданите, но за сега повече яснота по тази тема не може да дадем. Иначе днес, по ирония на съдбата, министърът на образованието за последен път се срещна като министър в парламента с една от парламентарните групи на Патриотичния фронт, която от доста дълго време искаше среща с него. От патриотите той получи вот на недоверие, но пък Красимир Каракачанов и неговите колеги поискаха някой от неговите заместници в министерството да поеме отговорност заради учебните планове. Предлагам да чуем част от аргументите на патриотите. Някой трябва да понесе отговорност за това, което се случи. Това са хората, които са пряко отговорни за тези скандални планове и програми, които бяха обявени като предварителни, разбира се. Това са директор дирекция образователни програми и образователно съдържание Евгения Костадинова, госпожа Милосер Солак, началник на политически кабинет на министъра на образованието, и разбира се, ресорният заместник министър на образованието и науката, госпожа Ваня Кастрева. И една част от партиите в опозицията коментираха оставката. Това направиха първи от БСП, като обясниха, че поисканата оставка е бягство от отговорност за сипията в образованието при две правителства на ГЕРБ. И още един цитат от говорителя на БСП Атанас Мерджанов. ГЕРБ наложи закона за предучилищното и училищното образование грубо и безпардонно. И само да направим една аналогия. Преди 3 години, точно на тази дата, през 2013 година, министър-председателят Бойко Борисов в първият кабинет на ГЕРБ поиска оставката на тогавашният образователен министър Сергей Игнатов и я получи, така че събитията днес отново се повтарят, само че с други герои. Истина. И не част от тях са такива, какъвто е министърът. Информация на Ина Гълъбова, благодарим ти. Министерската оставка съвпадна с националния протест под надслов «Тук сме». Той беше организиран в социалните мрежи, а в навечерието му се чуха предупреждения за възможни безредици. Какво всъщност се случи? Георги Георгиев е пред Народното събрание. Включваме го. Георги, слушаме те. Добър вечер, Ники. Протестът приключи буквално преди един час. Тогава и протестиращи, и униформени си тръгнаха тук от жълтите павета пред Народното събрание. Иначе в продължение на 3-4 часа няколко стотин протестиращи излязоха тук с различни искания, но в общ протест под наслов «Национална стачка, тук сме». Протестът беше съпроводен с засилено полицейско присъствие. Знаете, още вчера Вътрешното министерство предупреди за възможни ескалации и провокации тук на жълтите павета. Стигна се до леко напрежение почти в края на протеста, когато протестиращите излязоха на жълтите павета, достигнаха до пътният полицейски кордон и се опитаха да го разкъсат, но до сблъсъци не се стигна. Имаше обаче арести. Още в началото десетина бяха арестувани, съобщиха от МВР, за това, че са без лични документи, за притежание на забранени предмети, като боксове и ножове и палки. В края на протеста също имаше задържан. Противно на очакванията, протеста започна спокойно, с патриотични песни и хора. Но изплътен кордон от полицаи, а исканията бяха различни.
Ние си имаме наша кауза, а нашата кауза е за всички млади хора, които загинаха в България и не получиха справедливи присъди техните убийци. Почвам да се плаша от скоростта, с която се замени историята ни. Изключително много ме е страх, че ни подготвят за едно съжителство с бежанците, от което ме е страх не само за мен, за семейството ми, за приятелите ми. Виждаме какво става в Германия. Имаме искания, те са казани в страницата на протеста. Знаете ли някой от тях? Да, незабавна оставка на правителството на Бойко Борисов. Сред протестиращите бяха много и от лицата на февруарските протести. Няма какво да им искаме да им се молим. Моето основно искане към българските граждани е най-после да се събудат, най-после да осъзнаят какво се случва. Виждате последните седмици, тотално погазване на българската история. За здравеопазването да не говорим, тотално унищожаване, това е геноцид. Но протестиращите се дистанцираха от политическа подкрепа. В момента няма значение кой от коя партия, кой на коя партия е член, абсолютно всички тънем в мизерия. Радикална промяна на политическия модел означава, че сегашният либерално-демократичен модел обслужва всеки друг, но не и коренното население на тази държава. На звечеряване обаче протестиращите станаха по-малко, но не и напрежението. И се изправиха буквално срещу полицейския кордон пред парламента. Стигна се и до арести. В момента ситуацията на жълтите павета е спокойна. Виждате, движението пред Народното събрание се осъществява нормално. Георги Георгиев, за днешния протест под Насов, там сме. Благодарим. Тема с продължение. Висшият съдебен съвет отложи разглеждането на доклада на Брюксел. Причината на заседанието поради ангажименти не присъстваха тримата главни в съдебната система, именно Сотир Цацаров, Георги Колев и Лозан Панов. Докладът за пореден път критикува липсата на напредък в съдебната реформа. ВСС е посочен като орган с непрозрачна политика и спорни назначения. Заради критиките, правосъдният министър Екатерина Захариева свика консултативен съвет, където на прокуратурата и съда ще бъдат раздадени задачи с конкретни срокове за изпълнение. Ден след доклада, новото лице на ВСС Димитър Узунов заяви, че в съвета не се кадрува с обаждания и СМС-и. За пореден път Узунов отрече той да е подател на съобщението, изпратено от премиера Бойко Борисов до председателя на... до Лозан Панов. Аз вече оставам с впечатление, че с господин Борисов сме били заедно в детската градина. Аз съм бил в първа група, той в четвърта група. Никога премиерът не ми се обаждал по какъвто да е въпрос. Аз комуникация не съм имал в този период. Това е същественото. Двоен удар срещу контрабандата, екипи на ДАНС, полицията и митниците заловиха цигари за 2 милиона лева и разбиха нелегална бензиностанция. Подробностите от Димитър Иванов. Слушаме те. Здравейте! Разплитането на контрабандните схеми започва с влизането на цистерна, която трябва да е пълна с въглероден двуокис през границата между Гърция и България на граничен пункт Капитан Петко Войвода. Вместо газът обаче в нея са открити 250 000 кутии с цигари като тези. Оттам нататък разследващите стигат до още разкрития. Разказваме заедно с Благой Бекриев. Въпреки че е вътрешен за Европейския съюз, от две седмици на граничен пункт Капитан Петко Войвода край Свиленград е инсталиран рентген, през който минават всички товарни автомобили. Така са засечени и цигарите, натъпкани в цистерна, уж пълна с газ. Ако това беше влязло, щеше да донесе загуби на бюджета 1 920 000. Това са близо 2 милиона загуба от акциз. Всички уреди по цистерната са работили, тъй като са били свързани с малка газова бутилка. И на пръв поглед по нищо не е личало, че това е само прикритие. По документи цигарите са пътували към фирма в Димитровград. Представляващи дружеството отричат да са очаквали такава доставка. Самата фирма е търгувала с подобно вещество, но каналите, по които го получавала, са съвсем различни. Шофьорът на цистерната е задържан. Разследващите са установили, че той е карал по същия курс поне 20 пъти, но самата цистерна се е водела на различни фирми, които са свързани помежду си. В същото време в Пловдив друга цистерна, заровена под земята, е привлякла вниманието на органите на реда. Този път обаче пълна с нелегално гориво, газьол предназначен за отопление и селскостопански нужди. На практика става въпрос за гориво, което е било продавано на черно на различни бензиностанции. Тук щетите за бюджета са два пъти по-големи – 4 милиона лева. По схемата с горивото са задържани 4 души. Твърде вероятно е в нея да участват и хора, които нямат лоша обществена репутация, така да го наречем. Междувременно, според агенция Митници, заловената контрабанда ще се увеличава, защото предстои рентгени да бъдат монтирани на всички гранични пунктове, където това все още не е направено.
През 2015 година агенция Митници е заловила по границите на България 1,5 милиона кутии контрабандни цигари. Димитър Иванов за наистина впечатляващата гледка на цистерна пълна с цигари, а шефът на агенция Митници Ваня Утанов ще бъде гост утре в Здравей България. И за една друга неочаквана находка, но в Галиче кметът Ценко Чоков се оказа собственик на цяло стадо диви животни, елени и кошути. Животните бяха открити при спецоперацията на полицията, която трети ден проверява делата и имотите на Чоков. Докато проверявали имотите на Ценко Чоков, полицаи горски ненадейно се натъкнали на цяло стадо елени и кошути. Вероятно в тези сгради, които се намират тук зад мен, собственост на Ценко Чоков, проверяващите са открили 35 благородни елена от различна възраст и пол. Къде ги има тези животни? Кошути, елени? Еми от тоа. От Тетевен ли беше там, от Троян ли? Ходиха тук, организира цялата ловна дружинка, му ги докараха. Къде ги има? Краден. Животните не са конфискувани, защото кметът Ценко Чоков казал, че са си негови. Имал документи за собственост, както и откъде ги е купил. Въпреки спецакцията в селото, местните са убедени, че едва ли нещо ще се промени. Тоест има всичко. Роби има най-вече. Аз съм потрепеш от 90-та година. А кои са робите? Ми ние. Кои сме? Междувременно започва нова проверка срещу Ценко Чоков, този път на регионалната инспекция по околна среда и води, заради откритото частно стадо диви животни. За новините на Ново от Галиче, Биляна Борисова. Двойно убийство и самоубийство в столицата. Мъж отнея живота на майка и дъщеря, а след това сложи край на своя живот. Какво е мотивирало тежкото престъпление? Убиецът е 53-годишен мъж от Перник. Живеел на семейни начала с жена и двете й дъщери. Отскоро били под наем в столичния квартал Надежда. Разтърсващо нещо. Това е. Съседите ги познават бегло, но имат своето обяснение за трагедията. Ревност. Ревност, заради която в апартамента често имало скандали. Жената, нали, нещо не била много добре тук. Тряскала вратата и такива. Ми е агресивна, да, без причина. Поредният семейен скандал ескалирал, мъжът извадил нож и убил първо майката, а после и по-голямата й дъщеря. По-малкото момиче е спяло по същото време в съседна стая. След това убиецът сам подал сигнал в полицията. Разказал, че е извършил престъплението и че възнамерява да се самоубие. Пристигналия на място патрул открил тялото на мъжа, който се хвърлил от шести етаж на блока. В апартамента криминалистите открили телата на двете жени и ножът, с който е било извършено убийството. Имало оставено и предсмъртно писмо, в което перничанинът искал другата дъщеря на убитата да бъде дадена за отглеждане на негов приятел. За новините на Нова, Николай Василковски. Здравните ни теми. Първо, нова заплаха от опасен вирус. Според Световната здравна организация, до 4 милиона души на планетата ще се заразят с вируса Зика. Заболяването е разпространено най-вече в Южна Америка и в Карибския басейн, но и в Европа вече се появяват инфектирани. Вирусът се пренася от така наречения тигров комар. Той се среща и в България. Бебето на Хилда е родено с микроцефалия. Мозъкът му е недоразвит. Смята се, че това осложнение е свързано с вирусната инфекция Зика. За нас беше шок, защото никой не знаеше как да ни обясни състоянието на бебето и никой не знаеше какво е микроцефалия и какво я причинява. Лечение няма. Ваксина срещу вируса също. Заболяването е разпространено основно в Бразилия, но регистрирани случаи има вече в 18 държави и райони на американския континент. В Съединените щати и Европа също се съобщава за заразени с Зика, които пътували от Латинска Америка. Всички от общността на латиноамериканските и карибските държави трябва да се обединим и да обменяме информация за Зика вируса и потвърдените случаи. При възрастните оплакванията са най-вече от температура, болки в главата и мускулите. После отминава. По-сложно е при бременните жени. Бебетата се раждат с недоразвити мозъци. Преносител на вируса е така наречения тигров комар. Към януари 2016 от насекомото има в областите Благоевград, Бургас, Враца, Монтана, Пловдив и Стара Загора. Експерти обаче уверяват, че заплахата за заразяване у нас е минимална. Ако човек отиде в Латинска Америка и Карибския басейн, зарази се, върне се в България и живее и работи в някои от проблемните области, където има в нашата страна комари, които пренасят този вирус, ако болен човек бъде обхапан от комар, тази инфекция може да бъде пренесена и на други българи. Или с други думи, това, че тигрови комари има и у нас, само по себе си не означава нищо. Пътуващите към държавите с Зика вирус обаче трябва да внимават. За новините на Нова, Златина Захирова.
А у нас проблемът с онколекарствата, които отпаднаха от позитивния лекарствен списък, е на път да бъде решен. Пациентски организации алармираха, че лечебни заведения искали от раково болни пари, за да получат медикаментите си. За да осигури безплатни лекарства на пациентите, Здравната каса ще проведе допълнително договаряне на отстъпки. Тази година 1000 лекарства отпадат от реимбурсния списък, в който влизат безплатните и с намаление медикаменти за домашно лечение. Близо 200 от тях вече не са в листата заради отказ на производителите да направят отстъпки в цените. И нови правила за безплатното саниране на сградите. Затова след секунди и още от репортерите на Нова. Ледена висок. Прати жена в болница. Отгоре падна леден блок. А да ви кажа, ето толкова голям, който се сцепи на две върху главата ми. Българските плодове и зеленчуци на изчезване. Ще ги спаси ли интернет? Реформата в инвалидните пенсии вече е факт. Социалният министър представи новия ред, по който хората с увреждания ще получават парите си. Темата следи Марина Цекова. Марина, как ще се получава инвалидна пенсия от тук насетне? Добър вечер, точно това ще покажем сега. Реформата разделя хората с увреждания на три групи. Това са децата, пенсионерите и хората в трудоспособна възраст. Първите две групи ще минат през само една комисия, медицинската комисия, и след това ще получат помощи и пенсия. Хората обаче, които могат да работят, освен медицинската комисия, ще трябва да преминат и още една комисия, социална комисия, точно за нея ще говорим сега. Ако до сега се определяше на колко процента човек не е могъл да работи, според специална квалификация ще се определя всъщност какъв е процента на неговата работоспособност. С това медицинско решение хората в активна възраст ще участват във втора комисия. В нея на човека ще бъде предложена възможност за работа, обучение или пък рехабилитация и едва тогава, но евентуално ще има пенсия. Новостите обаче доведоха до объркване сред хората с увреждания. Малко преди 4 Нели и Влади прекрачват прага на националното радио. След минути започва седмичното им предаване. Не, това е фон откриване. Ако повярваш, тебе. Ако повярваш. Той е незрящ, ръководи собствена радиостанция, преподава, пише. Аз съм средностатистически българин, който работи на много места, за да издържа семейството си и хората, които работят при него. Тя се е посветила на каузата да помага на хора като него. Това е на върха на пръстите. Ето за какво ще си говорим днес. Зависимостите на независимия живот. Темата за реформата в телковете ще е водеща за предаването днес. Основно заради притеснението, че инвалидни пенсии за работещи хора с увреждания няма да има. Тогава, когато увреждането на този човек не му пречи той да е напълно функционален на работното си място, то тогава смисъл от инвалидна пенсия, това го няма никъде, изчезва. От тук и опасението, че работещите като Влади занапред няма да взимат пенсия. Като награда за това, че аз работя, могат да ми отнемат една немалка част от моите доходи. Министърът побърза да успокои. Пенсиите няма да се спират на хора, които вече ги получават. А занапред преценката ще е индивидуална. Идеята ще бъде да бъде преценката за всеки човек отделно съобразно заболяването, перспективата му да работи, възможностите му. Това значи неминуемо и субективна оценка. И още, държавата ще се опита да убеди бизнеса да наема хора с увреждания. Все още не е ясно как, а те точно това искат. Нека да ги проверяват, нека да има изпитателен срок, нека да видят ценза дали им отговаря на моженето. Ние сме хора като всички останали. Колкото сме добри в работа, толкова и не сме добри в работата си. Значи ние също постигаме своите грешки. И ако имаме такива грешки, нека да бъдем уволнени за това, дето не си вършим работа. А не за това, че моята директорка не харесва това, че не виждам и иска да се освободи от слепия си колега. За новините на Нова, Марина Цекова. През последните дни времето се затопли, снеговете се тупят и това е проблем. По чудо, жена се размина само с чупен нос, след като леден блок се стовари върху нея. Това стана в София, а късът падна от покрива на жилищна кооперация. Ще търси ли пострадалата правата си в съда? Марина Малашева и операторът Станислав Илиев разказват. Както всеки работен ден, и днес Ваня Михайлова излязла от офиса си, за да обядва, докато вървяла по тротуара, силен удар и я стоварил на земята. Леден блок падна на главата ми. Падайки на главата ми, счупи очилата. В момента съм с счупен нос. Оттам нататък жената няма спомени. За инцидента разказват очевидците. Иванка, която работи в цветарския магазин, пред който става всичко, е сред първите помогнали на Ваня. Видях как жената се свлече. Като излезах пред магазина, една жена друга й помагаше. И видях край нея парчета лед, в
Вкарахме в магазина, цялата беше окървавена, извиках бърза помощ. Леденият къс полита от тази кооперация в столичния квартал Лозенец. По думите на свидетели, това е парчето лед, което се стоварва върху главата на жената. Сега обаче то е далеч по-малко, защото е разтопено. Пострадалата жена е благодарна, че не е станало най-лошото и се е разминала само с счупен нос. Това, което ми казаха всичките лекари, е, че ако беше на самата ми глава, не върху лицето ми, не щях да бъда до тук. Макар да е бил малкият дявол, Ваня е решена да не оставя нещата така. Смята да подаде жалба в полицията. Трябва да се вземат някакви мерки. Аз честно казвам, не съм наясно чия е отговорността за нещата, но при положение, че се е случило, явно има някой, който не си е свършил работата. Твърди, че през зимата винаги е на щрек, а случилото се с нея определя като ирония на съдбата. Предупреждавала съм всичките си близки за това, че снега се топи, че падат висулки. Гледам да съм далеч от сгради. За новините на Нова, Марина Малашева. И като говорим за фасадите на сградите, повече възможности за кандидатстване за безплатно саниране по проекта на Регионалното министерство вече могат да кандидатстват и собственици на сгради с до 36 апартамента. Оказва се, че въведените пределни цени на различните дейности, свързани с санирането, вече са намалени почти двойно. Искра Урумова ще ни каже повече. Сградите, одобрени вече за саниране по проекта, са около 2000. Реални строителни дейности има приблизо 100 от тях. 600 са в етап проучване. Някои от техните собственици обаче се оплакват, че всичко се случва бавно и са оставени в неизвестност за предстоящите действия. Собствениците от този блок са подписали договор за безплатно саниране още през февруари миналата година. Търговете за изпълнители във Варна обаче се обжалват и така до сега. Блокът изглежда по-старому. Имало да обжалват, вероятно, нали, те не сте фирми, които да участват. Ама те не са дошли обследване да направят. Първият етап е да дойдат да направят огледа, който е за констативния протокол, нали, за състоянието на блока. Така както си е поетапно, след това за проекциите да се направят и живот и здраве пролета трябва да започнем, като се оправи времето. Ще изтървем и лятото, ако въобще се направим. На 20 метра от одобрения блок има сгради на повече от половин век, но само с по 6 апартамента и до сега без право да участват в програмата. Ами ние почнахме сами тук да санираме, някои се санираха, някои не. Ами много е студено, като не е санирано, но ако да правим? Така ще. Сега ще опитате ли да се възползвате? Вече и малки блокчета могат. Ами как, няма да се опитаме? И докато всички чакат старта на ремонтните дейности, от Министерството намаляват почти двойно пределните цени за санирането. Пазарът го разрешавал, анализите също. Все пак програмата трябва да бъде малко по-строго върната в основния фокус на внимание, а именно енергийна ефективност, саниране на сградите, да не се залита в текущ ремонт на тези сгради, защото все пак текущ ремонт е ангажимент на собствениците на тези сгради. Програмата се развила бързо, за вече одобрените имало достатъчно финансов ресурс. Има, но той няма да е безкраен. Нека да минат, да бъдат сключени договори, да се направи инвестицията и ще може да се направи равносметка за това, докъде ще можем да приемаме новите сгради. От Регионалното министерство уточняват, че въпреки новата възможност за кандидатстване на сгради с до 36 апартамента, при одобрението по-големите блокове все пак ще бъдат с предимство. Искра Урумова за новите правила за безплатно саниране. Благодарим ти. Българските плодове и зеленчуци са на изчезване. Какво се получи? За по-малко от 20 години количествата, които България произвежда, са намалели почти 3 пъти. И всичко това на фона на все по-голямото потребление, когато българското изчезва от пазарите, замества го вносната стока. Продукцията, която внасяме от чужбина, е 3 пъти повече от тази, която сме внасяли през 2000-та година. За причините и за възможните решения. Яна Николова, която на един от столичните пазари. Яна, слушаме те. Добър вечер! Тази търговска маса показва доста добре каква е ситуацията в цялата страна. От цялата продукция, която виждате тук, плодове и зеленчуци, различни видове, всъщност едва няколко касетки са произведени тук в България. Ето сега ще ви покажа. Това са салатките, пресния лук и чесън, които виждате тук до мен, репичките. Тук виждаме български гъби, български праслук и български турши, но
До тук. Всичко останало е произведено в чужбина. Производителите наистина казват, че едва ми издържат, произвеждат доста малко и се опитват да закрепят бизнеса си. Дори в интернет. По какъв начин? Разказваме ви с оператора Бисер Милков. Чушки от Турция и гръцки карфиол. Сръбски морков и френски картоф. На вечеря в чинията си слагаме целия свят. Българска стока е само салатките, пресния чеса, репичките и пресния лук и крушите са от Кюстендил. Дори зелето носи гръцки етикет. И така е не само зимата. Куриозно, защото София е едва на 20 км от българската столица на зелето, село Петърч. Тук допреди 20 години всеки метър земя се е обработвал. Сега с земеделие се занимават едва 10-15 семейства. Сред тях и семейството на Венци. Със съпругата му се захванали да обработват земята преди 6 години. Тук приготвя разсъда за зелето. Най-трудното ни е реализацията по принцип, заради ниските изкупни цени. А разходите са високи. Настоящето е пълно с тежък целогодишен труд, а бъдещето повече от неясно. Не знам и дали ще продължим. До кога ще можем да се борим. Така изглеждат резултатите от окрупняването на земята през социализма и последвалото раздробяване, силната конкуренция на вноса и руското ембарго. И всичко това в комбинация с факта, че наред с животновътството, сектор плодове и зеленчуци винаги е бил на опашката за евросубсидии. Обещанието е това да се промени. От всички страни членки на Европейския съюз 28, България в абсолютен размер подпомага сектор плодове и зеленчуци с най-големия бюджет. Европа дава 200 милиона евро на производителите на плодове и зеленчуци. От този бюджет 40 милиона евро даваме ние. А производителите търсят всякакви начини да спасят бизнеса си. Един от тях в интернет. Ето тиква. В момента се предлага 100 000 кг тиква. Това е първият виртуален пазар на едро. Място за среща на производители и търговци, но полза има и за нас, потребителите. Има няколко, по няколко паразитни посреднически звена, които скъпяват изключително много продукцията. Да речем, имаме случаи, в които производителят продава розовия си домат за 80 стотинки, на пазара го купуват и всички ни питат защо по 4-5 лева. В интернет обаче тези паразитни звена изчезват. На първо място свежата и прясна продукция ще пристигне по-бързо и ще достигне до крайния потребител без забава. Ще се съхрани качеството на продукцията, няма да преминава през няколко ръце, което вероятно ще се отрази и вярваме, че ще се отрази и на цената. За количествата няма ограничение, така че от сайта има вариант да пазаруваме и за вкъщи. Все повече стават и сайтовете, които продават плодове и зеленчуци от местни производители на дребно на домакинствата. Точно за това държавата готви нови законови правила, които да регламентират този бизнес, така че потребителите да са доволни. Яна Николова за битката за оцеляване на българските плодове и зеленчуци. Благодарим за информацията. Необичайно високи температури посред зима. Колко по-топло ще стане? Отговор в новините и още от деня. Боровите гори в цялата страна застрашени. Столичани на бунт срещу закриването на трамвай. Ще развива ли София железопътния си транспорт? От Министерството на културата премахнаха гаражната врата, която охраняваше антична сердика. От днес метални ограждения пазят реконструиращия се комплекс. Рулетната штора беше демонтирана след масово недоволство в социалните мрежи. От Столичната община също признаха, че Културното министерство не е направило най-добрият избор и настояха съоръжението да бъде отстранено. Още вчера изпълнителите на проекта уточниха, че гаражната врата е поставена временно и с цел охрана на обекта. Тъй като няма жива охрана в подлеза, се наложило да се търсят други варианти. Най-добрият се оказал именно рулетната штора. Един сериозен проблем. Боровите гори у нас са застрашени от изчезване. Масово иголисните дървета изсъхват заради болест, причинена от гасеница. Колко мащабен е този проблем, сега разказва Данил Глишев. Малката гасеница, известна като борова процесионка, е разпространена почти навсякъде на Балканите и то от десетилетия. У нас сега най-засегнати са иголисните гори по южните склонове на Балкана, около Първомай и няколко района в Родопите. Намираме се пред типичен случай на гора, засегната от така наречената гасеница процесионка. Виждате ги накацали навсякъде като шишарки или като коленна елха и топките по нея. Там, тези именно топки, които се получават от гасениците, научихме, че е жилището на тази опасна гасеница. Гасеницата пада, и то по няколко на снопове, буквално се закачат една за друга, за това и се наричат процесионки, защото върват една след друга и правят дълги вериги.
Скулпторът и природозащитник Димитър Рашков е силно обезпокоен от нашествието на насекомото в горите на родното си Карлово. Та е една напаст ужасна, която ще доведе до обезлисяване на тази част, южната част на Стара планина. Борбата с тази гасеница не е системна според него. Спомня си и почти комични случки. Местният директор на горското стопанство беше събрал приятели от горската дружинка, ловната дружинка, и те с своите пушки стреляха. Това е повече трагично, отколкото буди някаква усмивка. Директорът на горското защитава алтернативния си метод. Даже една година щех да стана и носител на скунса, за това, че стреляхме каделите, по този начин унищожавахме гасеничките още в тяхното развитие, за да не им позволим да влезат в земята. Заплахата за боровете е реална, но горските обещават да пръскат тази година. Уви, чак през август. На второ-трето развитие от гасеницата започваме да пръскаме с препарат. Авиопръскането обаче не е 100% решение на проблема, защото в частни имоти процесионката продължава своето съществуване. А и самото пръскане има и странично вредно въздействие. Убива и пчелите в района. За новините на Нова, Данаил Глишев. А в София хора са готови на протест заради трамваи. Защо решението да бъде закрита една линия предизвика недоволството на 2000 души и как проблемите с транспорта се решават в някои от европейските столици? Наре Хамдан по темата. Трамвай номер 6 свързва два от най-отдалечените квартали в София – Лозенец и Обеля. От столичната община обаче планират тунелът по НДК да остане само за автомобили, трамвайните релси да бъдат премахнати, а линия 6 – закрита. Ползвам го най-редовно и не бива да се закрива в никакъв случай. Да не минават каменотипен транспорт, това е крайно неправилно. Трябва да има разнообразие. На мнението на Иван са още над 2000 души, които са се включили в подписката на сдружение Спаси София. За последните 10 години над 12 км трамвайни трасета ще бъдат закрити благодарение на тази глупава политика на общината. Дълго върви метро, има автобуси по булевард Сенелски се движат, булевард Витоша, трамвай номер 1. Макар за жителите на квартала да има алтернативен транспорт, казусът за пореден път повдига въпроса за тежкия трафик в центъра на София. От общината са убедени, че развитието на града е в градския транспорт и ограничаването на автомобилите в центъра. До сега има изградени 39 км релсов път за метро. Имаме разработени проекти за 35 км подмяна на трамвая релсов път. Доставят се нови трамваи постоянно, така че се работи в тази посока. София върви в абсолютно противоположната посока на развитието на всички нормални градове с висок стандарт на живот. Сред тях безспорно е Хамбург. До 20 години градът ще бъде напълно достъпен без автомобили. Около 40% от територията му са зелени площи, спортни игрища и площади. Опитът на София с зелените релси за сега остава само тук, на руски паметник. За краткото си съществуване, екорелсите станаха жертва на не един и двама безразсъдни шофьори. За новините на Нова, Надя Хамдан. И докато у нас се очаква сериозно затопляне, то студеното време в Азербайджан превърна улица в столицата Баку в истинска ледена парзалка. По хлъзгавия път се движат и автобуси от градския транспорт, но ниските температури и ледът направиха безмислени и зимните гуми и спирачките. Добре, да завършим с нещо красиво и зрелищно. Професионален парапланерист показа как танцува със северното сияние. Ето, Орасио Йоренс най-накрая изпълни мечтата на живота си да лети под Аврора. За да бъдат заснети кадрите, той е изчакал 6 часа при температура от минус 15 градуса, понеже лети над вода, е облечен с водонепромокаем костюм. Лоренс е от най-добрите акробати парапланеристи в света и от години се опитва да съчетае страстта си към летенето с красотата на сиянието. Още новини по Нова в 23.30. Надя Озунова. Темите от нея. Надя, слушаме те. Здравейте, следим заседанието на реформаторите. Очакваме да излъчат нов министър на образованието. И още, защо искат закриване на комисията по досиетата? Свързано ли е това с новите кредитни милионери? Късните новини са в 11.30. Надя, благодарим.
А Никол ще ни каже сега дали наистина ни очакват пролетни температури. С изключение на събота, затоплянето продължава, като в следващия вторник очакваме максимални температури между 15 и 20 градуса, така че няма да повторим преди малко ситуацията от Азербайджан. Да. Това е добра новина. Малко спорт от Йоана. Йоана Гочева е с нас. На топло в Турция, където българските футболни отбори провеждат своите подготовки, Лудогорец постигна победа. Освен това ще чуем и кой е презавръщане в националния отбор по баскетбол. С Йоана Гочева. От нас хубава вечер. Така вечер, до утре. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23:30.